Аз отдавна имам такава идея да създадем книга за будителите на Добруджа, защото считам, че имаше подобна липса. И най-вече, когато има тържества за будителите, много често почти нищо не се споменава за будителите на Добруджа. На лицата бях подхвърлил в началото аз конкретни имена, предложих конкретни имена, но същото време те имаха и задачата сами да се интересуват, защото всеки има баби, дядовци, посела в съседни градчета, да се интересуват и да издирват будители. Ето така Марина писа за Тодор Ръчински от Тошево. Имаме дете, на което бабата и дядото са от Крушери. Предложих ви да пишем за Минчо Дамянов. Един малко така несправедливо, като че ли позабравен будител, който е създал първия селски ансамбъл за народни песни и танци в Добруджа. За Йордан Драгнев, читалището в Крушери носи неговото име, пък почти нищо не се знае за него. И така лицата почнаха да се ровят, да търсят, да ходят от библиотека на библиотека и събраха 28 текста. Написахме 28 текста. Конкретно за Райко Цончев ми направи много силно впечатление това, че е бил в бедно семейство, останал е без баща и не е успял да се изучи, но се е изучил на занаят и е работил в абаджийската работилница на един занаятчия и в последствие се е замогнал от това. Мечтата му е била да дари средства за образованието в Добрич и тя се е избъднала. На 21 февруари 1905 година той е дарил 30 000 златни лева за построяване на първото мъжко класно училище в Южна Добруджа. Дариана Модейска ми направи впечатление, че има много трагедии в живота й. Загубила е семейството си, като само тя е оцеляла от болест. После загубва е мъжа си, дъщеря си и сина си. И според нея тези трагедии в личния живот помагат много в трагедиите, които трябва да изиграе в театъра. Има очерк за Петър Крумов, има очерк за Константина Петкова. Никол се срещна с нея лично в Пчеларово, дори в книжката имат снимка двете. Като отидох там и пресягах прага на дома й, има уникална и много красива градина и дома й е много, много хубав. Когато се срещнах с нея и подарах вестника, в който бях написала съчинение за нея, тя беше много щастлива и я помолих да си направим снимка. Направихме си. Всъщност повода, по който бях отишла, беше концерта, който тя организира, джаз концерт, в концертната зала, която се казва Белия дам. Всъщност това е била конюшната на дядо й, която той превръща в концертна зала. И също друго, което мога да разкажа, че всъщност прадядо й, се е познавал с цар Борис III и те са... Също и Константина Петкова е виждала цар Борис III. Това бяха много, много полезни контакти. Децата усетиха, че в нашия край има хора, с които можем да се гордеем. Част от тях са наши съвременици и се радваме, че тия съвременни будители много позитивно се отнесоха към срещата с нашите деца. Разбира се, имаше много, много интересни неща. Например, аз не знаех, че Стефан Каража пред турския съд заявява, че е добружанец. Това е нещо, което може би малко хора знаят. За Стефан Караджа ми беше по-трудно да намеря какво общо има той с Добруджа. И затова трябваше да се срещна с господин Светослав Георгиев, учител по история в училище Стефан Караджа, който много ми помогна да разбера повече за връзката на будителя с нашия край. Книжката е резултат от близо 2-годишна работа. А вчера разбрахме, че две от нашите ученички от клуба са спечелили първите места на областната олимпиада по български език и литература. Радомира е на първо място, Мария на трето място.
Аз съм в музикална паралелка и всяка година участвам на състезания по музика Ключът на музиката, където се класирам винаги за национален кръг. Тази година участвах на Олимпиада по биология, където се класирам за национален кръг, който ще се проведе другата седмица, събота и неделя. Участвах и на Олимпиадата по математика, където имах възможност да се класирам за областен кръг, но малко ме далеше. Участвах и на Олимпиада по български, всяка година участвам и се класирам за областен кръг. Тази година завърших на трето място, но се радвам, че успях да участвам въпреки обстановката. Участвах и на Олимпиадите по география и по история, където най-вероятно се класирам по история за национален кръг и по география е възможно. Всяка година участвам. Но тази година за първи път печеля първо място. Миналата година бях на трето. Това е много добър стимул за мен да продължавам в сферата на българския език. Преди 3 години, когато започнах да водя клуба «Знаете ли български език», видях, че децата са много амбициозни, любознателни. И поради тази причина, след като усетих, че имат потребност от изява, помислихме за различни инициативи. През 2019 година с нашите колеги от Дом паметник Йордан Йовков организирахме тържество за будителите, в което децата представиха своите първи текстове за будителите на Добруджа. След това направихме драматизация на Йовковия разказ «Белите рози», нещо, което също предизвика много емоции от децата. И също така едно нещо, с което можем да се похвалим, пак с колегите от Дом паметник Йордан Йовков подготвихме филм за Дора Габе, който беше предназначен за българското неделно училище в Париж. Колегите от Франция бяха много доволни, впечатлени от това, че децата направиха този филм по време на дистанционното обучение. Те сами си правиха записите вкъщи, учиха си текстовете, изпращаха ги и след това ги сглобихме. Може би тук трябва да благодаря на тия, които ни помогнаха, специално за финансирането и моралната подкрепа на Община Добрич и на ръководството на нашето училище, издателството Largo City, което много бързо и според мен качествено направи, изпълни проекта, на редактора на книгата Кремена Митева, която също много ни помогна. Така се породи идеята, така се осъществи проекта и сме много доволни. Център за гуми Златодара ви предлага за летния сезон гуми и джанти нови и втора употреба, както и велосипеди нови и втора употреба. Оферта на месеца – джипови гуми втора употреба от 25 до 35 лева. Център за гуми Златодара разполага с квалифицирани кадри, което осигурява перфектен монтаж на гумите на вашия автомобил. Улица Отец Паиси, зад втора градска поликлиника.